In June 2004, at a small-scale meeting in the Bulgarian city of Plovdiv, Lalova produced an astonishing performance in the 100 metres. Running in lane 2, second from the right of the screen, Ivet ran 10.77 seconds. It remains the fastest time for the distance since Marion Jones won the 2000 Sydney Olympics in 10.75 seconds. The result elevated Lalova to joint 6th with Arina Privalova on the world all-time list, behind Florence Griffith-Joyner, Marion Jones, Christine Arron, Merlene Ottey and Evelyn Ashford. I am sure that the time surprised a lot of people around the world. But to be honest, it actually surprised me as well. It really did. I had hoped and knew that I could run under 11 seconds, but to run 10.77 came as a very pleasant surprise. Много е чувствителен, играта е много груба там, затова именно е толкова динамичен и толкова интересен. А тези 10.77, каква роля изиграват в твоя живот? Тези 10.77 остават една загадка за повечето хора, тъй като аз ги избягах много млада, много уверена, буквално едно дете, което нямаше спирачки тогава. В момента не знам какво става, едва му говоря. Вълнението е много силно, но се бях притеснила. Нормално, голямо състезание, невероятна организация, невероятно състезание. Благодаря на Българската федерация, че направи едно такова страхотно състезание в България. Такова състезание не вярвах, че може да има тук. Благодаря ви много. Много скоро след това, за съжаление, аз се спънах в първата си преграда и първата си спирачка в кариерата и въобще в живота. Но за мен тези 10.77 са една много голяма мотивация в момента, защото доближавайки се до тях, аз вярвам много повече в себе си и вярвам, че мога да ги достигна един ден.